пилот и конструктор. Аз не знам дали снима. Пътник. Чакай да тътче, ти не знаеш къде да натиснеш. Пише рек и мига пък. Пише рек и мига, значи всичко е наред. Даже и мотора работи. Така. Сега. Да, виждаш как го претоварвам аз. 105 кг, и ти колко си? Аз съм 95. 95? Да, не ме гледай, че съм такова. Ма ти си много плътен, бе. Колко ми ядам? 200 кг полезен товар. Да. И 105 кг е машината. 305. И 5 кг И крило, горивото. Абе, Крилото не се 320, смята. 330 кг. Крилото не се смята. Смята, когато изчисляваш, крилото не се смята, защото то носило само себе си. Абе, носи, ама на земята. Ние го смятаме. Нали, стартово тегло. 220, 30 плюс 40, 260, ще проверим ножко. Ножко. Аз викам да дигнем иглата още на едно зъбче. Ами, подобрихме нещата. Най-много още да ги Подобрихме. подобрим.